Амин. Отдайте слава, заповядай, апостоле. Честа и привилегия за мен да служа с тебе. Халелуя. Халелуя. Добър вечер на всички. Преди да седнеш, обърни се до човека до себе си и кажи му, изглеждаш добре. Поздрави човека до себе си, мога да седнеш. Изглеждаш добре. Чудесно. Мога да седнете. Халелуя. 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 Колко си в очакване? Аз съм в очакване. Халелуя. Благодарим на Бога за това велико поръчение и за Неговото слово към всеки един от нас. Благодарим също на организатора, на пастор Иван. Може да го аплодираме за добрата му работа. Защото той е виновникът днес да бъдем тук тази вечер. Той е виновникът, казвам. Не затворникът, виновникът. Някой да ми обърка. За да бъдем тук и да споделим тези красиви неща, за да можем да видим силата на творението на Бог, който Бог възлюби мъжа. И наистина му благодарим за поканата, за да бъдем заедно и да споделим това, което Бог ни говори през тези години за силата, нали, в мъжа. И както всички говорители, които ще говорят в утрешните дни и нали, след мен и пастор Алекси, вярвам, че Бог подготви един голям букет с много велики неща. Амин. Алелуя. Ще моля да протегнете ръце нали, към мене и имате около няколко секунди да благославате Божия човек. И нека всички да кажем Амен. Амен! Халелуя! Алелуя! Добре? Ще помоля вашето концентрирано внимание да бъде насочено към мене за определени 20 минути, 25, 26 минути, с няколко секунди отзади, обаче не мога да ги числя, нали? За да може да вземем есенцията тази вечер. Готови ли сте? Аз ще говоря за Божият характер, нали, в мъжа. Колко е нужно за нас Божият характер в мъжа. И аз искам да стартирам с едно кратко въведение, да мога да подведа, да влезем в това велико пътешествие тази вечер. За да разберем силата в характера, даден от Бог към всеки един мъж. Амин? Стартирам. Във всяко поколение има своята битка. Днес една от най-големите битки е за истинската мъжественост. Нека пак да повторя. Всяко едно поколение има своята битка. Днес една от най-големите битки е за истинската мъжественост. Не такава, каквато е определила света, а такава, каквато е Божият замисъл или Божият призив към мъжа. Още в началото Бог създаде мъжа по своя образ и подобие в Битие. Знаете всички в първата глава 26 и 27 стих. Той вложи в нас своят характер, сила, любов и отражение на Неговата слава на земята. Но днес виждаме едно подменено, разбито мъжество. Свят, в който се омаловажава или се изкривява Божият замисъл в живота на мъжа. Затова Бог търси мъже, които ще носят и ще се изправят, за да ходят в Неговият характер. Бог търси мъже, които да ходят в светлина и да освободят Неговата сила и Неговото помазание навсякъде, където ходят. Нека всички да кажем Амин. Мъже, които да освободят Божията сила в домовете си, в църквата, в обществото, около културата и навсякъде, където стъпнат, да освобождават Божият менталитет или Божият характер.
Това е кратко въведение, за да мога да разберете къде искам да отидем тази вечер. Има голяма битка за истинското мъжество. Стартирам с това. През годините сме губили хиляди битки, разочаровани ситуации, пребити от неправилни неща. Не, че Бог е бил виновен спрямо нас, а ние сме били виновни, че ние сме ходили по Божият образ и подобие и характер, който Бог освободи към нас. Всеки път, когато ние сме нарушавали Божието намерение да ходим в Божият характер, ние сме били в нарушение спрямо Бог. И Бог иска да вижда истински мъже. Защото истинските мъже, носещи Божият характер, те имат силата да освободят духовната материя. Какво е духовната материя? Неговото божествено дихание на земята. Защото Бог каза, вдъх на живот. И Бог търси мъже с характер, които да освободят живот. Не мъже просто, които да ходят, но мъже, които да освободят характерът, силата, помазанието на Бог чрез тях. Бог търси истински мъже, които издигайки ръце, те не се оплакват, а издигайки ръце в знак на победа. Ето защо Бог търси мъже, които да носят характера на Бог. И целта на врага е да изкриви характера. Знаете ли защо? Защото ако изкриви характера, ще изкриви и образа. Мога ли да влезна малко по-надълбоко? Позволявате ли ми? Какво имам предвид, когато виждаме мъже с изкривен характер, който е символ на небожествен образ? Днеска ние виждаме мъже с токчета. Виждаме жени с мъжки обувки. И искам да ви кажа, че най-голямата съпротива, най-голямата битка е божественият мъжки характер, който Бог освободи в мъжа, той да бъде изкривен. Знаете ли защо? Защото ако удари мъжа, ще удари жената. Ако удари жената, ще удари децата. Ако удари децата, ще удари поколенията. Ето защо ние сме през годините сме виждали катаклизми, турбуленции и какви ли не неща в живота на мъжа, защото не е бил под ръководството на Божията власт. Ето защо ни е нужно божественият характер. Кажи божествен характер. Ще ви дам 3 основни ключа тази вечер. Ще говорим върху 3 ключови въпроса. Първото нещо. Какво означава да бъдеш мъж според Божия стандарт? Номер 2. Кои черти на Божият характер липсват в живота ми? Защото аз може да вярвам в Бога, но да нямам характера му. Да вярваш в Бога, а да не носиш характера му, означава да си в велина количка и да мислиш, че си шампион в лека категория. Защото днеска много хора вярват. Но не е основа само до вярата. Вярата е просто елемента, в който ти трябва да се насочиш към характера. Защото без характер ние губим битките. Номер 2 казах, кои черти на Божият характер липсват в нашия живот. И номер 3, готов ли съм да позволя на Бог да ме оформя в Негов образ и подобие? Първото нещо, което Бог направи с Адам, когато той го сътвори, той направи мъжа, първото нещо, което той го научи го да разговаря с него. Кажи взаимоотношения. Днес какво липсва много на мъжа? Взаимоотношения. Защото взаимоотношението ще ражда взаимодействие. А взаимодействието ще ражда подобие. А подобието образа, а под образа неговата сила. Виждате ли синхрона как вари? Взаимоотношенията е разговор. Какво означава взаимодействие? Да ходя ръка с Бога. Взаимодействие, двамата го правим. Фактически, след като аз имам взаимоотношения, как разбирам, че ние имаме взаимоотношения с Бога? Когато ние започваме нашите взаимоотношения да разкриват
взаимодействието с Бога. Какво прави взаимодействието? Аз не просто вярвам с Бога, а аз ходя с Бога. А това означава, че ако ти ходиш с Бога, означава, че започваш да работиш в характера си. Защото държейки Бог в ръка, когато ти избереш неправилните неща, Бог ще алармира твоята духовна система и ще ти каже, там е проблем за тебе. Върни се обратно. Да ви дам ли един пример? Всеки път, когато ние сме ходили с нашите деца и те искаха да се опуснат от нашите ръце, за да видят нещо, което блести от лявата ни страна. Когато е в нашите ръце, означава, че са в контрола на бащата. И той иска да отиде надясно и бащата го фаща. Не. Ама аз искам да видя пипирутката. Не, тя е опасна. Тя има вид на благочестие, но се отрече от силата си. Тя може да лети, но тя е опасна. Едно ухапване ще те отрови. Но това става само в близките взаимоотношения. Там се разкрива същността и характера на Бог, за да разберем същността на Бог, това, което Бог има да направи в живота на мъжа. И знаете ли, за съжаление, през годините много велики мъже, призвани с голям призив и съдба, днеска са в гробищата и им подаряват цветя. Големи мъже, с велики призиви, с съдби за милиони. Но Бог иска истинските мъже да бъдат от Негова страна. Амин. Мъжът да носи Божият образ. Ние сме създадени да бъдем отражението на Бога. Това означава, че нашия живот трябва да изразява какво? Неговите качества. Какво означава характер? Кажи качество. Фактически характерът не означава ние да отключим качествата на Бог. Едно от най-великите качества на Бог да бъдем святи мъже. Защото Той е свят. Бог ни създава, както каза Стоян, аланкаджи или фаланкаджи. Той ни създава духовни паралитици. Той създава велики шампиони. Бог, когато създава нещо, Той го създава по перфектният начин. Той не прави фалшиви неща. Едно от най-великите качества на Бог е мъжът да бъде свят. Кажи да бъдем святи. Това е в характерът на Бог. Бог е свят. Мъжът е призован да живее в святост. 1 Петри 1, 15-16. Ясно ни го разкрива. Но както е свят този, който ви е призовал, така бъдете святи и вие. В цялото си поведение, защото е писано, бъдете святи, както аз съм свят. Чухте ли го? Бъдете святи, не само святи в това, но в цялото си поведение. Какво означава поведение? Начин на живот. Има ли възможност да се видиш в огледалото и да видиш някой друг? Кое лице виждаш там? Повярвай, че не виждаш лицето на комшията, виждаш твоето лице. Но ти трябва да разбереш, че виждайки твоето лице, ти не виждаш твоето, виждаш Божието лице. Виждайки Божието лице. И аз всеки път си го казвам, когато се събуждам и отивам на сутринта и когато аз го забравям да го казвам, се покайвам. Когато влизам в банята, ние бързаме да излизаме. Мъже, искам да го насърча, когато влезете в банята, не бързайте. Когато се погледнеш в огледалото, кажи, аз съм помазан. Ма ще кажеш, това много гордоливо за нея. Гордоливо е за глупавите. Бог създава помазани мъже. И аз, виждайки съм на огледалото, чувствам се толкова прибит от работа, изморен, каталяса и казвам, апостол мъже, виждам те помазан. И в същия момент аз придобивам сила. Това, че искам да ви предизвикам, че вие сте помазани. Има ли помазани мъже тази вечер? Алелуя. Бъдете святи, както казва, аз съм свят. Какво е нужно да направим, след като ние разберем, че ние сме извикани да живеем свят живот като мъже, издигайки святи ръце? Първото нещо, което трябва да направим, е да се откажем от компромисите на света. Преди малко ви експериментирах как врагът идва под формата на пепелуда и иска да ме омайва.
Обаче ние не сме извикани да играем с пипируди. Ние сме извикани да събаряме гиганти. И чуха амин. Може би не го вярваш. Трябва да те чукна по кокълчето. Целта на врага е да те умая Господи да си играеш с пипирудата, докато не разбираш, че идва противник срещу тебе да ти разбие целия живот. Ти си извикан за велики неща. Обичам да го казвам, с враговете ни се разговаря, просто ги преминаваме. Защото целта на врага е да попита, вярно ли ти Бог ти каза? Затова ние не влизаме в диалог, педагог или както го наричат. Не влизаме в библиология, технология, херменевтика. С врага ни се разговаря, просто го преминаваме. Защо? И когато той ти каже, защо не му обръщаш внимание, кажи, имам по-важна работа от това. Да бъдеш свят означава да не обръщаш внимание на нещата, които ни носят святост. Какво е нещо, което трябва да те привлича? Само святите неща. Само святите неща могат да те привлечат и с тях да разговаряш. Светостта те привлича, тя ти докарва славата на Бог. Когато ние мъжете живеем свят живот, не е нужда да викаме ангели, защото те са около нас 24 часа. Какво привлича ангелите? Светостта. Не е нужда да правиш нищо. Нужно е просто да живееш свят живот. Първото нещо, което трябва да направим ние, след като разберем, че сме извикани за свят живот, е да се отречем от компромисите на света и от ситуациите, които светът ни показва. Номер 2, който трябва да направим е мъже да издигат святи ръце в молитва и дълбоко посвещение пред Бога. Понякога си казвам, защо жена ми се моли повече от мене? Не, че тя е по-помазана от тебе. Моят голям въпрос, къде си ти в картината? Стоиш пред Бога в молитва, в дълбоко посвещение и освещение, ще разкрие цялото това намерение на Бог в твоя живот. Знаете ли защо сме губили битки? Защото сме били склонни да чуваме фалшивите гласове вместо истинския глас. Стоейки в светостта на Бога, искам да чуете нещо. Само в светостта на Бога ще чуеш Божия глас. Знаете ли защо? Там не може да дойде фалшив глас. Знаете ли защо? Защото територията е свята. Земята е свята. Моисей събуи обущата си. Моисей събуи обущата си. Защото казва, земята е свята. Какво иска да напредизвика Бог? Че ние се обличайки нашето старо естество, Бог ще наобличе с Неговото естество. Не може Бог да наобличе с Неговата мантия, ако ние не събличем нашата мантия. Няма как да стане. Бог иска мъже. И то истински мъже. Аз вярвам, че тази вечер има много истински мъже в тази зала. Номер 2 в характера на Бог. В характера на Бог, в истинският мъж. Казахме, че трябва да се отразява светостта на Бога. Номер 2. Светостта, кажи, винаги идва с истината. Няма святост без истина. Истина ви казвам. Апостол Павел каза, стойте в свободата, за която сте призовани. Стойте. Твърдо каза, стойте в свободата, която сте призовани. Всеки един мъж има силата и способността да ходи в истината. Кажи в истината. Защо трябва да ходим в истината? Йоанна 8:32 казва така, и ще познаете истината и истината ще ви направи. Защо ни трябва истината? Тя е част от нашия живот. Ако няма истина в нашия живот, няма свобода.
Демек, липсата на свобода отключва плен. Влизаме в робство. Липсата на истина разбиваме оковите и освобождаваме пленниците. Ето защо ни нужна истина. Ако мъжете разберем силата, която Бог ни си доверил, повярвайте ми, че няма да спим цяла вечер. Защото имаме голяма отговорност. Велика отговорност. Казах, святост, истина. Продължавам номер 3. Кажи, Бог е верен. Мъжът трябва да бъде верен в Божите принципи, в семейството си и за това, което е призован от Бога. Първо Коринтияни 4:2 казва, а настойниците се изискват най-вече да се намери човек какво? Верен. Бог търси верни. Верен да откликнеш на Божията покана за великото намерение на Бог. Амин. Верен да бъдеш в призова си за това, което Бог те е определил и насочил да ходиш в славата и намерението на Бог. Благословени ли сте? Защо Бог търси верни мъже? Ще изчакам обаждането. Алелуя. Бог търси верни мъже, за да повери нещо. Фактически, ако няма вярност, той не поверява нещо. Той си търси верни мъже, за да даде нещо. Той не дава на глупави хора нещо. Хора, които ще разпилеят това, което Бог ще даде, той не се доверява на такива хора. И знаете ли колко хора се сърдят на Бог, колко мъже се сърдят на Бог? И влизат в огорчение, самоосъждение. И казват, Господи, защо на мен? Не, грешен въпрос. Не Господи, защо на мен, а Господи, заради какво на мен? Там ще получиш отговора. Бог търси верни мъже, за да даде това, което иска да им даде поръчение. Иска да им даде задача. Защо търси верните мъже? За да им даде какво? Кажи мисия. Кажи видение. Кажи с цел. Бог търси такива мъже, за да им повери велико наследство. Забележете нещо в църковните ни събрания. Като цяло, една глобална картина. От 100% църква, 75% са жени. Така ли? Глобална картина ви говоря. Имам честа да обикалям църкви, да ходя, да видя. Имам приятели от други църкви. И аз наблюдавам картината. И тези, които ги наблюдаваме онлайн, 70% са 75% жени в събранието. Моят голям въпрос, къде са мъжете? Ние заставаме по някакъв път, заставаме срещу Бога и казваме, защо помазваш жената? Защо тя е толкова помазана? Бог казва, аз докато ти говорих, ти спеш, но тя чуваш. Аз ти говорих, но ти спеше. Ти избра комфорта, ти избра добрите неща, но тя слушаше. Тя в двата се стоеше пред мене. Стана романтично. Имах честа да се дипломирам в академия, когато завършихме, да се дипломирахме и бяхме в София и там пак ми блясна картината. Над 70% жени се дипломираха заедно с мене. Бяхме около 10-15 мъже, всичката останала група бяха огнени жени, които учиха, които даваха всичко от себе си. С мен се дипломира 67 годишна жена, която, когато прочетах писмената работа, си казах, вау! Тя
ми казва апостол Манджиев, за мен е чест, че сме заедно. Че фърля ми шапки, ти казвам, сгрешили се, за мен е чест, че съм с тебе. Защото аз съм млад. Тя на 6-7 години може си да си гледа Шехерезада, да си пусне Фатма Гюл. Разбирате ли? Разбирате ли? Може да си гледа внуците. Искам да чуете, стана смешно. Алелуя. Да го събуря малко. Алелуя. Нали? Тя може да разбере този дял. И виж, че Бог нямаше да се сърди на нея. Но поради глада казва, искайте, ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте, ще ви се отвори. Изведнъж гледаме, мъжете стоим пред вратата и казва ми, Господи, отвори, жената очува и чука, аз искам да влезна. Ето го разликата. Ето го разликата. И религиозни проповедници казват, тази има жената кръв духа на Изавел. Знаеш защо казва, че тя има духа на Възезел, защото тя е помазана от него. И веднага става Изавел. На такива лидери да им купя розички от пазара. Защото с ефтини 1,50 не заслужава да дам повече пари. За съжаление, мъжете през години сме свикнали комфортно и да сме мърселиви. И да не работим върху характерът ни. Да не работим върху дисциплината, да не работим върху характера си, да не работим върху качествата си, да не работим в дома си, в семейството си, с децата си, с хората около нас, на работното си място. Ти навсякъде трябва да бъдеш мъж на вяра. Отдай слава на Бога. Още малко и го привършвам. Божият характер в ролята на мъжа. Едно от силните качества, които говорихме, че святост, истина, праведност, идва още едно нещо. Кажи свещеник. Свещеник в по-съвременния стил се нарича лидер. В нашето време се нарича лидер. Духовен лидер, който трябва да води семейството си и хората около себе си в сила, любов и смирение. Ефесяни 5:25-26 казва, мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, както я очисти чрез волно умивяло, чрез Словото си. Истинският мъж обича безкорисно, както Христос възлюби. И ходете в любов, както Христос ни е възлюбил и предаде себе си за нас. Пример за жертва, примирение, любов и взаимоотношение. Колко от вас вярват, че ще вие ще днеска лидери, мъже с влияние? Защото един от характера на Бог е да лидерства. И ние го виждаме в Бог Отец, виждаме го в Сина. Колко от вас вярвате, че вие носите характера, принципите, ситостта и силата на Бог с една цел да се разшири Божието царство? Да се издигне Бог навсякъде. Да се издигне на улиците, да се издигне докато си на парка, докато си на улицата, навсякъде да се изявява Бог. Само когато те видят. Не е нужно да бъдеш пастор. Нужно е да бъдеш син, който да знае волята на баща си. На нас си трябва синове. Синове, които да вярват в бащината препоръка. И за това, което той има да направим. Амин. Превършвам още малко, имам. Гледам времето, добре варя. Кажи мъжа като цар. Слава чух, ако бяха жени, ще да крещят. Мъжа като цар. Може би не го вярваш, алелуя. Понякога предпочитам да говоря на женска конференция. Алелуя. Кажи мъжа като цар. Цар, лидер и управител.
Каква е насоката на царя? Да даде най-доброто за хората около себе си. Лидер и управител. Лидерство с мъдрост и справедливост, а не с контрол и насилие. Ето защо на нас ни е нужно на мъжете изграждане. Ние трябва да се сменим под мощната ръка на Бог и да позволим на Бог да работи в нас. Да работи в нас, да не екипира вътре да работи, за да може да не оформя. Лидер и управител. Виждате ли как е насоката? Цар. От цар имаш силата да функционираш като лидер, защото управляваш. И лидерството ти дава силата да управляваш народа или хората, които Бог ти поверява. Защото всеки един от вас има авторитет, за да и влияние в някаква ситуация. Пример, ти трябва да бъдеш най-добрият лидер в твоя дом. Твоите деца, твоите хора, те трябва да бъдат най-добре екипирани. Ти да лидерстваш. Много голяма отговорност носи мъжа. Кажи отговорност. Един ден Бог ще почука на нашата врата и ще каже: какво си направил? И Бог иска да види сърца и лидери, мъже, които да издигнат името му навсякъде, където ходят. Лидери, които да управляват с мъдрост, сила и любов. Благословени ли сте? Още малко имам няколко точки още. Кажи, сега преди малко говорихме, просто съкръщам няколко неща. Ако забелязате цялата динамика отгоре надолу, започваме святост, истина, правда. Виждаме тук, влизаме в свещеничество. От свещеничество се отиваш да управляваш като цар, после като лидер, после като управител. Идва още една точка, която ще ви дам. Кажи, мъжът като воин. Мъжът като воин. Ефесяни 6, 10, 12 каза: най-после зявяйки в Господа и така, зяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. И казва: облечете се с Божието всеоръжие, за да може да усвоите срещу хитростите на дявола. Аха! Много ключова роля играе какво обличаш. Не говоря за това облекло. Говоря за духовното облекло. Казва: и се облечете в Божието всеоръжие. Всеки един мъж трябва да бъде екипиран с Божието всеоръжие. Всеки един мъж трябва да бъде облечен с броника, защитник, щита, обущата на благовестието. Вие знаете всичко това. Но чуйте внимателно. В цялата тази епикировка, в цялото това бойно сражение, то е с една цел: ти да защитаваш и да печелиш битки. Мъже, които не са облечени с Божието всеоръжие, те са податливи на загуба. Но чуйте внимателно. Ти се облече с цялото Божие всеоръжие, облече с цялата екипировка, но има само едно място, където не е защитено. Само като те видят, си казват: бягам от този. Защото е облечен с цялото Божие оръжие. Но само има едно място, където не е защитено, защото там е твоята отговорност. Нека да ви го експериментирам. Готови ли сте? Обличам, имам шлема, имам маската, имам цялата екипировка, имам меча на духа, имам щита на вярата, имам пояса на истината. Всичко около мен е защитено. Само едно място не е защитено. Браво! Очите. Очите не са защитени. Те трябва да виждат.
Моят голям въпрос, след като ти си екипиран, кого виждаш? Докато ти винаги си на място, където трябва да сражаваш доброто намерение на Бог, винаги ще бъдеш в защита. В момента, когато ти решиш да направиш компромис и да излезеш като Давид на терасата, ще объркаш пътя. Не чух аплодиране за това. Винаги трябва да бъдеш добре екипиран, защото ако не си екипиран добре, ще стане опасно. Винаги трябва да бъдеш войникът. Искам да ви кажа, че войникът, Божият мъж, облечен в бойното всеоръжие, ти оттам трябва да видиш, че когато ти си облечен в това място, ти нямаш време за почивка. Да си видял войник да седне на канапето, той е екипиран с една цел. Защитава, окуражава и побеждава. Затова е там. Сега моят голям въпрос. Искаш ли да бъдеш воин в твоя дом? Воин за твоите деца. Воин за църквата, къде те посещаваш. Воин на работното ти място. Воин на улицата. Докато си на парка, докато си на площада. Ти си воин. И най-интересното, че всичките те разпознават, а ти не можеш да се разпознаеш. Защото Бог ти е дал това. Бог те облича с това нещо. Ето мами там, вижте, имаме картината. Вижте, Божието всеоръжие срещу нас. Готови ли си? Халелуя! Кажи, аз избирам да бъда воин. Защото това е част от Божият характер. Изгради навик да се молиш и да стоиш в силата и да отвърляш всяка атака на противника. Тук ще дам сега набързо, само ще ги изреда, да мога да не взема много от мястото. Кажи пречки пред изграждането на Божият характер в мъжа. Първото нещо, което пречи на мъжа да ходи в Божият характер, кажи гордост. Гордост и независимост. Мъжете, те не искат да бъдат зависими. Те не искат някой да бъде над тях, защото те мислят, че те са над всичко. А това е проблем. Ние мъжете трябва да разберем, че има някой над нас. Смирението е ключът към истинското мъжество. Яков 4.6. Номер 2. Какво липса? Какви са пречките? Липса на дисциплина. Липсата на дисциплина ни пречи ние да ходим в Божия характер. Това са пречки, проволоки, където врагът иска да удари. Защото Библията казва, непрестанно се молете за всичко, благодарете. Казва, стойте твърдо в свободата. Казва, облечете се в Божието всеоръжие. Ако там ти направиш компромис, там е място на загуба. Ако ти направиш компромис. Продължавам. Страх и несигурност. Страх и несигурност да влизаш в това, което Бог е приготвил за тебе, е пречка да влезеш в призива, съдбата, в истинското мъжество, което Бог има за тебе. Продължавам. Влиянието на света, културата и хората около нас също може да бъдат пречка за Божият характер в тебе, ако ти не стоиш там. Тези неща ни пречат да влезем в силата на Божият характер и да ходим в истинско мъжество. Покорство към Бога. Предай пътят си към Господа, уповай в Него с всичко това, което ти е дал и ходи в любов. Може да затворите очите си, както сте. Господи, искаме да бъдем мъже по Твоят образ. Изчисти сърцата ни, изпълни ни с духа Ти и ни оформи според Твоят характер. Води ни да бъдем свещеници, лидери, защитници на дома Ти. И нека всичко това, което Ти си ни подготвил, Господи, да откликнем с голяма надежда и вяра, да влезем в това велико поръчение, което имаш за нас. Аз Ти благодаря за всеки един мъж тук. И аз Ти благодаря, че тази вечер аз декларирам и виждам мъже силни, храбри. Мъже, които ще печелят битки.
Мъже, които ще разрушават съпротивата на врага и ще основават здрави порти на святост в тяхните домове, където ходят. Аз ти благодаря, че може да видим мъже, които наистина отразяват твоят характер и ходят в величието ти. Аз ти благодаря за всеки един мъж. И аз ти моля ти да го покриеш с кръвта ти. Нека стоим в истинско мъжество. И аз декларирам, че тази вечер мъже на вяра, мъже с образ и подобие. И нека всички да кажем Амин. Алелуя, колко сте благословени. Видяхте ли колко е важно ние да имаме характера? И аз просто вярвам, че това послание дълбоко да трансформира живота ни. И вярвам, че като дойде и пастор Алекси, това, което Бог ме говорил, също да не изгражда, да не изкачи на следващото ниво. Защото всяко послание изгражда, то надгражда. И аз вярвам, че Бог го прави. Аз искам да благодаря на всеки служител, който е тук, и на всички вас, които сте тук тази вечер. Благодаря ви. Признавам всеки един от вас и ви почитам и ви обичам. И както обичам да казвам, ако има герои в моя живот, ако има шампиони, то това сте вие тази вечер. Победа! Защото виждаме истински мъже. Вижте колко души сте, на колко души може да повлияете, повярвайте ми. Може да докарате 10 пъти повече мъже, колкото сте тук. Амин. Благославам ви. Пастор Иван, дякон Владимир ли? Може да аплодираме дякон Владимир за добрата му работа. Наистина добра е работата. Няма по-добра работа да служиш на Господа. Амин. Алелуя. Дайте слава на Господа, че изгражда такива силни мъже на вяра, лидери, които винаги всяко така ще ни насърчават и ще ни доведат по-близо до Господа. Амин.